Окей, приятелчета, здравейте, аз съм Итачето БГ и както сте разбрали от заглавието, това ще е анбоксинг на наградата, която получих от магазин Штайнбергер. Магазин Штайнбергер има много клонове. Аз, разбира се, от Стара Загора си бях купил електрическо задвижване за колело и точно там видях наградата за участие във Фейсбук, което гласеше да се коментира там... Да се коментира страницата там с избран продукт от сайта, нали? И там горе-долу условията бяха такива да се хареса страницата, да се избере от сайта някой продукт, който бихте си купили и да се напише като коментар и да се сподели. Разбира се, аз харесах, написах си коментара за електрическото задвижване за велосипед, което там всъщност си купих и спечелих ето това. Клавиатура на Fury Typhoon, мисля, че да, Fury Typhoon и мишка на Aula Regal или нещо от сорта беше. Сега ще направим анбоксинг. Знам, че съм от телефон, нямам с какво друго да снимам. И плюс той ще правя сега информация, докато го отварям. Докато отварям кутия тук, тия найлони. Докато ги отварям, ще направя информация, че най-скоро време смятам да закрия канала си. Ако това ни въустройва, ще пусна анкета там дали да го закрием или не, защото така или иначе гледам, че никой изобщо не ме гледа и горе-долу няма за какво да се занимавам повече. Сега ето е клавиатурата, ето е и мишката. Разбира се, ще пробваме и двете. Най-напред, ай да видим какво съдържа мишока. Ей, значи кутията е хубава, кефи ме, кутията става за украса, мишката е, ей та, Ригел, Мигел, ауа, мала, ей. Е, сега се връщам, само да я разопаковам. Само че да видим откъде се разопакова това чудо. Да. Тук ще ми трябва нож, тъй че може пък и да не ми трябва, да видим сега. Едем с ножицата, ще моли се разопакова. То просто е... Аре, майка ти дева. Окей, махнах тук това. Сега да видим какво съдържа той. Кой е това? Оптична мишка. Колко? Та е USB, connecting, 4 бутона. А, да. Не я знам дори свети ли или не. Защото ако не е свети, ще... Ето го малко. Уха, USB-то ме кефи с логото на... Паяче. Ето е моята мишка всъщност на Genius. Тя свети няколко цвята, тейчи. Да. Сега, клавиатурата ми на Deluxe, тя пък свети само синьо. Ба, мамо, колко опаковки има това чудо, бе, братко мой. И шока тука. Ба. Ага. Е много хубаво. Кабелче тук се е ба. Тей. Ето го мауса. Какво представлява? Тук си има копче за DPI. DPI, чакай сега ще кажа от колко почва до колко свършва. Значи започва от 800, 1200, 2000. Това е DPI, значи има 3 скорости сега. Да го включим в USB хъба. Да я включим ли? Тей, мишока светна. О, свети! Мишока свети! Зелено, синьо. Аха, променя се цвета. Мишката е добра, всъщност добра е, наистина. Обаче няма отстрани другите бутони, които аз съм свикнал да използваме и тук. Няма значение и това става. Харесва ми мишока, ми харесва. Не е лош мишока. Наистина добър си е мишока. Добре. Мишока ми харесва. С него може да се работи. Сега, да го оставим на страна. И да видим
Кейборта Фюри. Имам само разопаковката му къде. Тук едното. Тук второто. Да, но няма лепенки. И, а, ето е клавиатурата на Фюри Тайфун. Охо, тук бутоните ми са в синьо, е. А, тук си има описание. Дай да видим какво пише всъщност. На. А, има и на български, я видим на където. Ето го, БГ. Тей. А, характеристика, високи, много чувствителни клавиши, дизайн. Предпазваш клавиатурата от заливане. Опора на дланите, мултимедийни клавиши. Мултимедийни клавиша. Добре. Инсталация. Инсталацията е свържете устройството към мини жак. Така, така, така. Гаранция 2 години. Ми горе-долуто е. Тей. Айде, кутията му е да бяга. Да, любител съм на League of Legends и най-любимия ми чемпион е Ахри. Така че, да. И сега тук ще ми трябва удължител. Да, е сега свършвам. Така, върнах се, свързах си удължителя, нали, USB, мъжко, женско. И сега да видим какво ще стане, като я свържа. Нали. Готово, свързах я. Значи клавиатурата е... Нищо работа. Клавиатура като клавиатура. Там, дето WASD си с синьо и стрелките са си в синьо. Охо. Не, не свети. Има някакви фиен бутони. Един какви са? Значи тук за звука. На мен са ми далечко, бе. Кой е това? Аха. Аха, отварям тук музиката, добре. Тук отварям плеера, какво има тук? Тук нещо се заключва, горе-долу, ала-бала. Тук старт, пауза, къщичка някаква, това е тая къщичка, беше ли у мамата? Може пък да ми отваря страницата, тук това е за Gmail 100%. А ето и катинар, че не го знам за какво е, може би за Windows бутоните. Чай да видиме. Да, това е за Windows. Да, това е за Windows бутона. Той катинарче. Така, штурка не я знам за какво е. Тук има някаква звездичка, явно отваря страницата, която... Мале, ти е под звездичка. Ами, горе-долу. Не е много шумна, даже си е перфектно, но по-тихичка стои. Ен как пише всъщност. Ай, фаням някой такова. Добре пише, бе. Мисля, така би шумно е. Наистина харесва ми. Тук има светеща мишка и не светеща клавиатура. Не, ото е по... Ото е по-добро. Какво? За... За без пари, какво очаквате? Да. Значи, уважаеми зрители, доволен съм наистина. Да. И относно информацията за канала, това, че ще го закривам, ако вие не искате да го закривам, ще пусна една анкета, от вас зависи. И кажете какво съдържание искате да видите в канала. Да, какво съдържание искате да видите. Знам, че... знам, че ще искате някакви игри, които на мен не ми тръгват, но... Съжалявам. Хора, не съм богаташ. Аз съм сравнително беден човек. Дед, не мога купя един лаптоп по-скъп от моя. Защото моят лаптоп съм си го взимал за 400 лея. И е Lenovo IdeaPad 100. Intel-от му е вграден процесор. Дед е кур. Вариант е да правиш гейминг с влогове или едното или другото. Тъй, че ще пусна анкета, тъй, че вие го гласувайте там. Така, че да. Ами, това е. Ето е клавиатурата, вижте я, ето и кутията, можете и да си я закупите. Да, наистина, доволен съм. Клавиатурата е бишумна, което е... Ми... Навсякъде ги дават различни тейчи. Да. Да.
Значи, уважаеми зрители, това е. Мишока особено ми харесва, защото свети. Поне той си свети. Което ме кефи всъщност. Обичам много светещите неща. О, скролерчето, да. Скролерчето е перфектно, наистина. Скролерчето не се хлъзга, както някои скролери на по-стари мишки. Зато скролер е по същия начин, такъв гумен, не се хлъзга. Мишката е доста старичка вече, обаче си ме радва. Играя с нея непрекъснато. Квото мога, играя с нея, знам, че се замъстява, ама трябва да се чисти. Няма се да занимавам. Клавиатурата по същия начин и тя се замъстява, ама... Нали знаете, всичко се замъстява. Тъй, че да. Ами, това е, приятели. Прегледайте там за анкетата, която ще пусна. И това е общо взето. До следващия път.